Смяна на ляво външно каре на Golf 5. Първо махаме джантата. Сега да видим с какво ще продължим. Ще развием централния болт, за да освободим карето. Да видим дали ще се наложи да махаме тапата, да пуснем колата. Ако не се развие с гайковерта, би трябвало да се развие. Така, ще махнем спирачния апарат, да не пречи. И ще видим, корневата щанга също трябва да я откачим. Ще видим дали ще свалим отдолу шарнира или ще се мъчим да махнем амортизора. Може и амортизора да откачим. Един болт имаме един инструмент за разтваряне на ухото, така че общо взето може да махнем и целият шенкел, така че да е по-удобно за работа. Имайте предвид, че трябва да видим дали карето излиза от скоростната кутия, да не изтече масло, но сега ще проверим как е. Така, извадихме общо взето шенкела, долу шарнира не сме го пипали. Ето инструмента, с който отворихме ухото. Полека снапа е надолу, но забравихме да кажем, че белетката трябва да се откачи, за да може амортизора да мърда. Тук не откачихме малко кабели да не опъват. Да е всичко така в нормално положение, да не скъсаме някой кабел. Така, извадихме го, ето карето. Значи работата е много забавна. Сега ще махнем скобите. Гледам, че маншона е здрав, ще го запазим, макар че къде беше? Новия идва с маншон, новото каре идва с маншон. Ще го извадим, значи за ваденето на карето можем, доколкото съм виждал, този болт да го навием в средата и би трябвало да издърпа карето. Така че сега ще погледнем дали така се вади, ако е така е много лесно. И продължаваме нататък. Сега, изобщо не се наложи да навиваме болт, за да излезе. Всичко си излезе, тук съчми се разхвърчаха. Така, изчистихме. Ще използваме същия маншон, тъй като е доста здрав и по-гумиран изглежда от новия. Този е някакъв много пластмасов. Този също е здрав, новия ще го дадем на собственика. Така, ще извадим тук зегерката, която е. Ето я новата там отзад. Сега, тези неща паднаха отвътре. Реално не успях да ги видя когато падат, но как трябва да седи? Значи това е конусна шайба, те са дистанционни. Тази трябва да лежи така, за да фиксира карето. Тази не видяхме на къде, но по белезите, ето къде свети вътрешната страна, тя е търкала по ръба на полоската и е била на тази страна. Ето така. Значи този ръб на полоската тук е жулил по самата шайба. Ето я как седи. Значи ето конуса, извивката на шайбата как е. Не знам дали се вижда, малко фокусирането ми е отвратително, но да. Ето я. Ето как е конуса. Тук е извивката, тук е издутината. Издутината на шайбата на металната е към полоската. След това тя ляга така към полоската. След това се слага тази. И вече карето ляга отгоре за фиксиране.